манастира Благун от Вишеград към границата със Сърбия. Мата с Богородица. Костенурката в мотивите. Слънчевата костенурка. Ето е къде. Айде да влезем и в самия манастир. Това е черквата. Манастира. Горе е кръста. Ето, изграден от монасите. Ето и статуята на монах. Ето вътре комплекса на манастира. Отворен ли е музея? Караборчев конак. Ето едно кученце. Къде си, бе? И там се свеща. Аз искам да позема. А що? Да си това правим бахалица. А, бахали няма ли? Дабър, книжара. Значи Дабър книжара. Дабър книжара. Ето отвътре. Я си го вземе за дома, вземе си го за вкъщи. На границата няма да го пуснат, няма санитарно. Кой ще ги пита, бе? Ами той ще се обади, да. Я. Ти няма ги питаш, ама ако направят... Като ги направиш на хубаво, то ще легне да стои и то. Да, те сега. Камбанарията. Не, не, да си остана за... Щоб не знае кога ще не хвърши. Ето и другия кръст горе. Някъде има... Къде са отчелническите килии? Някъде казаха, че има отчелнически килии горе. И горе она е. Виж каква група оформени камъни има хубаве. Това е нещо има магазинче ли там? Да, купих две магнитчета. Сега ще видя аз там имам. То друга ден няма къде са харчи вече, тук какво се вземе. Аз нагоре няма да ходя, да не ме търсиш там. Добре, добре. Добре, добре, добре. Много интересни скални форми. Ина, къде са нишите от челническите? Ма къде са? Насам ли някъде? Не си... Не, каква посока са то? Не, ти не е нужно да се качваш. Я да видим сега тук това. Интересни кръгове. Кръгове. Това е полянки. Да. Определено ми хареса се излегни човек. А отгоре е ритуална ваничка, само че наклона не е бил така. И тук е изтичала. И тук е изтичал жлеба, това е като ваничка отгоре. Било е насам наклонено към мене. Сам няма и шарки. Ето е ваничката. Едното обикаля. Второто е на по-ниско ниво. И третата, най-ниската част е тук. Като ваничка и от тук се изтича. Напрете с тези кръгове.
Лозовите имат и... И па слънцето тук. Имат и риски, ама... Добре, няма на вас предвидени. Само да видим къде е най-хубаво. Къде сте, бе? Хубавците? Ера тати унченцата, ма къде сте, бе? Боли. Какво е татинки? Ма какво, бойтанчи? Какво пиленцето? Ма къде сте, бе? Ай. Да. А, ой, тънче, да. Какво? Нахраненки тук. Какво? Оле, Боже. Та женско, ти кво си, бе? Та момиче, та момиченци ми, ти кво си? Мярата ви да татинката. И те момиченца, две момиченца. Така ми то мъжки манастир, та природа го равнява, нали знаеш? Където отгоре има ритуална ваничка, се оттича, само че наклона е бил на другата страна, защото уличето е отзад. И отзад няма фигури. Архангел Гаврил, Архангел Михаил пазат от двата края. Вижте, видя ли тази интересна композиция с кръглите? Много интересна ваничка, ритуална има отгоре. Къде са? Ето го на камък отгоре, има ритуална ваничка, сули и нататък. Наклона е бил нататък, защото от другата страна няма шарки. Ама къде е било? А, ето ги коширите на монасти горе. И там има един монах. Видяхте ли го до кръста? Има статуя на монах до него. Само не знаят... Това е Караджорджевич. Той ли е? А, Караджорджевич. Ето бе, виж тук. В тройка има, ето къде е жилето. Само че той е бил наклонен насам, защото тук па няма шарки. Нещо е... Сега не са го нивелирали. Иначе виж как се изтича ваничката. Това е интересно. Тук тръпицу видно. Само че питах и да не знае къде са учелническите тук. Сигурно са в този край някъде, защото тук има шупли. Не, това е интересна. Е, виж каква група скали има горе, оформени гладки, като братя такива. Като... Ако си ходил на Пангей, не си ходил сигурно до Персей. Ходил ли си? Преди да се качи на първата площадка, има едни фалоси им викат. Една площадка с камъни. Виж как прилича на нея. Виж ли? Точно същата така група. Как ги видя чак там? Окото, нали знаеш? Виж, точно такава същата група. Верно, че е така. Тя онази там, Златка Чуртова, ги е кръстила фалоси. Ама, май си ли трябваше сме на рейс? Познаваш ли? Нали с нея се сблъскахме там за колото? Така ли, даре, тя там е намерила фалоса, мрамо. Ние ходихме с Данчо, запознахме миналата година с нея. Сатана. Тя на две присетва там. Сатана. Водичката. Персиана. Сатанински. Да, ма тя ни каза много интересен аут и после ще ти разкаже. Тя е една от тези